съм, слушам ли рапър и свирика, все едно съм в част по физика. Викат откачен съм или закачен, манечен фен от първия ден, признай си. Лято 9-4, празни улици като 20-20, COVID-19, от алкохолиците имам повече бири, уискита, водки и спити. Изкарах кити по начин, за който някой само че участваш, чаха да пее, че са бандити. Душата ми като Бейрут, инвестирах доверие, обявих банкрут. Измих срама им с честа си, но забракох ли фанелката, като е бил блюд. Ако сърцето ми беше в гащите, щяра съм запокъс на 200 епизода. Не съм на мода, като Кока-Кола, но поне не съм рапър на главата шнола. Реди ги все едно съм назад на игола, за промоции кавторетната на мола. Честно казано, как да отръка, не рапър много.